И тазата сега. И да почиваш. Коце готино е тя. Май ще спреш да го даваш на клиентите. Дай да си почиваш, може. 15. Дръж. 30. Не, минута трябва да стиска. Че е срам. Виж по тия мацки тук, където ги правят тия неща са... 42. Ти викат, че дали мъж ще направи това, което... Няма нещо. 48. Не, дръж да е. А той се държи на гърба си сега. Да, в момента. Коце дръж. С стената. Абе,